всъщност две думи. Аз не мога да се съглася, че това дума за реставрация. Мисля, че това е малко силна дума. Иначе съм напълно съгласен и с казаното от господин президента, че в България не се случи промяна на елитите, именно когато трябваше да се случи в началото на 90-те години, с което насочвам и към предходния въпрос, защо те продължават да ги тормозят. Една от тезите на нашата книга е, че държавна сигурност е една антимеритократична институция, в смисъл, че развитието, кариерното развитие в нея не става по заслуги, образование, качества, въз основа на съвсем други критерии, преди всичко произход и партийна лоялност. Проблема за мен е, че в началото на 90-те години, тъй като не бяха осветени тези скрити зависимости, които съществуват именно по линия на държавна сигурност, това даде възможност за възпроизводството на едни мрежи, които отново са, според мен, антимеритократични. Проблема в момента, за щастие, е, че 25 години по-късно, аз може би съм човек, който се предпочита да гледа позитивно на нещата, но мисля, искрено мисля това, което ще кажа, е, че 25 години по-късно в България вече има меритократичен елит, да го кажа по този начин. Тоест хора, които са си пробили път и които са се реализирали благодарение именно на уменията си. И самия факт на съществуването на това толкова силно напрежение в българското общество в момента, според мен, или аз лично си го обяснявам за себе си, именно с това напрежение между единия и другия елит. И от тази гледна точка, как да кажа, не мисля, че има реставрация, по-скоро има един социален процес, който аз поне се опитвам да гледам позитивно на него, макар че той е доста по-бавен, тук не спора, отколкото предполагам всички нас ни се искат.